Никой не ми каза истината. Това е моят път след диагнозата. Отидох в болницата, за да ми оперират киста, а излезнах без възможността някога да имам дете. Аз съм Звезделина Недева и това е моята история. Започвам поредица от кратки разкази за една след друга следващи части от моят житейски път. И моята цел е да бъда в помощ, ако въобще това е възможно, когато човек върви по труден път. Но тайно се надявам да бъда светлина в тунела или пък да светна онази лампичка, която да отключи още повече силата, вярата и надеждата на човек, който се намира в труден момент. Нямам намерение да ви натъжавам, напротив, само ще споделя, че каквато и трудност да минаваш, е добре да не забравяш усмивката си. Защото ти си силен много повече, отколкото дори можеш и да си представиш. Нека да започваме. В далечното минало, когато бях едва на 23 години и живеех, пеех, танцувах, ходех на университет, един ден, връщайки се от Великотърновският университет до моят роден град Шумен, пътувайки с автобуса, усетих силна болка ниско-долу в корема и неистово желание да посетя тоалетната. В противен случай всичко щеше да бъде мокро. Имах усещането, че пикочният ми мехур е пълен с 5 литра течност. Толкова ме беше срам да кажа на шофьора да спре автобуса, защото беше препълнен с хора и като знам как роптаят, ама сега трябва да спираме и така нататък. От моето чувство на срам, такава велика глупост успя моят мозък да сътвори, че след това, като мина доста време, не може да разбера как е възможно моята глава да го роди това нещо. Отидах и казах на шофьора, че аз съм бременна и че много ми се пикае. Да, беше спряна автобуса, нямаше роптаене, нали, бременна жена, как? Който измисля лъжи, след това си плаща. Най-вероятно това се случи и с мен. Така, прибрах се в къщи и имах навика да си почивам, когато ме боли корем, с леко свити колене. Усетих с ръката си нещо твърдо, ниско-долу. Оприличих си го като паве блокче, нали, знаете тези квадратните блокчета. Имах чувството, че бях глътнала точно такова квадратно паве блокче и се намираше ниско-долу в корема. Така или иначе, към този момент аз бях вече работеща медицинска сестра, да, с много малък трудов стаж, около 2 години, и от моите знания решавам, че това имам някакъв проблем с пикочният мехур, но за всеки случай ще посетя гинеколог, за да изключим гинекологична диагноза. Това е неделя след обед. Кого да намеря аз в моят град да ми извърши прегледа? Сещам се за моята преподавателка по гинекология, свързвам се, тя ме прие веднага, прегледаме жената и заключи. Ти имаш киста, която е 97 мм голяма, нали, сравнително голямо нещо е, и трябва до 2-3 дни ти да се оперираш. Няма да забравя, това беше 30 април тя година. Все едно с вряла вода някой ме поля. Казва ми, ма каква операция? Аз няма да се оперирам. На мен ми предстои турне в Швейцария с фолклорният ансамбъл за народни песни и танци Шумен, в който аз активно танцувах и участвах. Мечтата на всеки един танцор е да отиде на турне в друга страна.
Това са невероятни спомени, нещо неповторимо и незаменимо с нищо друго. И тя ми казва: ма какво турне, какви танци? Това нещо не може да стои в теб, ти трябва да бъдеш опериран. Излезнахме от кабинета, бях с майка си и казах: моля те да отидем при друг лекар за второ мнение. Имахме един много ерудиран гинеколог, доктор Дончев, изключителен човек. Няма да коментирам неговите медицински знания. Веднага ме прие и ми обясни толкова спокойно, толкова човешки, че това е голяма формация и че не мога да тръгна на такъв дълъг път, да ходя активно, да танцувам, да се натварвам, защото това нещо може да се спука и да коства моят живот. Едно изречение негово ми беше достатъчно аз да бъда убедена, след като изляза от неговият кабинет, а именно той ми каза: влизаш, оперират ти кистата, ти си млада, след 1 месец ти ще танцуваш активно и ще отидеш на това турне. Точно с такава мисъл влезнах в болницата. В продължение на 1 седмица се трупаха непрекъснато по 3-4 лекари да ме преглеждат на този ехограф. Бях станала, имах чувството като манекен по гинекология. Никой нищо не ти обяснява, че хората, те са имали тревога, че те са имали съмнение за мен, че диагнозата не е само киста. Това го научавам на много късен етап. Влизам, така, в болницата, престояваме 1 седмица и идва заветния ден на моята операция. Правят ми операцията. Моята мисъл през това време е единствено само турнето. Турнето. Как ще отида в Швейцария, как ще танцувам, как ще се веселя, как ще направя невероятни приятелства и спомени. Това ме е водило през целият път. Никога на мен през ума не ми беше минало, че може да имам много нещо по-сериозно от 1 киста на яйчника. Никога не ми мина през ума. Мисълта ми за това турне ме водеше през целият път. Оперираха ме. По време на операцията се е оказало, т.е. преди да ме започне операцията, се оказва, че аз от 7 опойки проявявам алергия на 6 и оставам с 1 единствена възможност. Слагат ме тази опойка, трудно съм излязла от опойката. Изключително много ме обгрижваха близките ми. По никакъв начин аз от близките си не разбрах нищо, а те са знаели цялата истина. Само аз не. На много по-късен етап, след като престоях 20 дни в болницата, аз разбрах истинската диагноза. Рак на яйчника. Оттам нататък започва моето пътешествие. Как съм преминала през трудността, какви чувства съм изпитвала, как съм успяла да се справя, ще ви разкажа в следващата ни среща с вас. Ако това видео ви е докоснало, абонирайте се за каналът ми и ще ви разкажа всичко, с което аз съм успяла да се справя.